Новият испански премиер Педро Санчес посрещна в Мадрид председателя на Европейския съвет Доналд Туск. Това ще са първи официални разговори между двамата евролидери от встъпването в длъжност на социалиста Санчес. Срещата идва седмица преди срещата на върха на Европейския съюз в Брюксел на 28 и 29 юни. Тя ще е първа за Санчес и се очаква с голям интерес от политическите анализатори. Испанските медии предават, че Доналд Туск и Педро Санчес трябва да се срещнат около 20 часа испанско време във вторник. Председателят на Европейския съюз провежда вече дни наред разговори с държавните ръководители на Европейския съюз преди форума на върха идната седмица. В понеделник той посети и белгийски премиер Шарл Мишел. Преди разговорите с Санчес, Доналд Туск ще се срещне с министър-председателя на Швеция Стефан Льовен. В сряда рано сутринта Туск ще отпътува от Мадрид за Рим, където го очаква друг новоназначен лидер Джузепе Конте. Мигрантската политика на Италия се очаква да доминира разговорите между двамата.